Здравейте! В първата тема на предаването ни днес, нашия холистичен лекар, доцент доктор Мария Папасова, ще ни каже с какво са се лекували китайските императори от незапомнени времена. Всъщност, Мария, това се оказва, че е открито в една древна книга, която пък е открита, да, не отдавна. И това са безкрайно много рецепти за тибетски капки, нали така? Явно в древността е било заложено това знание, което сега ние приоткриваме, че течните форми на лекарствата са най-лесно усвоими от клетките. И тази книга, за която споменаваш, всъщност е открита през 70-те години на миналия век. При 1970-те. Като това е първи екземпляр, малко след това е открит втори екземпляр и прекрасното име на тази древна, уникална източна фармакопея е тибетска лечебница. И наистина има данни, че освен императорите и по-високопоставените, както е било от памти века до днес, са се лекували с тези над 2500 рецепти. Книгата е датирана на 3000 години преди Христа, като сложиш още 2000, тя е на 5000 години. Представи си каква съкровищница на древното познание, което е абсолютно актуално и днес. Актуално не само. Оказва се, че има три групи заболявания, при които може да се каже, че официално медицина е с вързани ръце, докато тибетските капки се твърди, че успяват да помогнат. По принцип, за да сме в контекста на холистичното училище, конвенционалната официалната медицина е брилянтна, спешна и неотложна помощ. Когато става въпрос за каквито и да били хронични състояния на дисбаланс, който се изявява, разбира се, с някакви симптоми, но по принцип е дисбаланс цялата система, тези 2500 рецепти всъщност повлияват терена в цялата система. Като ние ще кажем за три групи заболявания, защото те наистина по начина, по който се третират днес, а не се лекуват, са изключително проблемни. Онкологичните, диабета и заболяванията, които стават все по-чести на щитовидната жлеза. Сега знаем, че онкологичният процес е добре да бъде спрян на ниво ДНК, излишна репликация, да може да се спре порочното делене на клетките. Да. И се оказва, че има тибетски рецепти от тази книга, които блокират точно този онкологичен процес на развитие на тумора. Туморите намаляват. И оттам нататък, разбира се, възпалителният процес, който придружава онкосъстоянията, трябва да бъде повлиян. Духа на пациента, стадия в който е процеса. Ние не се мъчим да отменим оперативното въздействие или нещо друго. Просто тибетските капки помагат на конвенционалния остър подход да може да бъде изживян онкопроцеса. Да. Защото сега не се говори за рак, говори се за онкологично състояние, от което човек може да излезе, както е влязал. Mm-hmm. Във всяко едно състояние влизаме и излизаме. Диабета, който продължава да авансира, тъй като храненето ни е на такова ниво. Всъщност ние се едно, ако сме една кола, която е би трябвало да се вози с бензин или газ, нали? Yeah. Ние слагаме вътре вода или боза. Така че наистина тая храна, която едем, не е горивото за нашите клетки. И всъщност пълнеем и диабет втори тип е този, който се шири, но се казва, че тибетските капки, в случая тези рецепти, които повлияват диабет, влияят и на двата типа диабет. И кръвната захар не просто да спадне за 10 минути след като си изпил капките, тя трайно се регулира. Mm-hmm. И пак при ендокринни проблеми, щитовидната жлеза. Особено да, щитовидната жлеза, която се възпалява трайно, като тироидит на Хашимото, появяват се възли, има най-различни дисбалансирани състояния на самите хормони. Може да бъде увеличен този, който от хипофизата, така да се каже, вика на щитовидната жлеза да произвежда нейните хормони, но може самата тя да има една повишена функция. Всичко това, разбира се, е свързано също с цялостната нагласа на човека, с стреса върху психика, нервна система, ендокринна, имунна, пнеи, за която сме говорили. И върху цялостната тая пнеи система, тибетските капки имат изключително благотворен ефект, като е доказано специално, че заболявания на щитовидната жлеза се повлияват изключително благотворно. 2500 рецепти, всяка ориентирана към различни проблеми. Ти коя избра да ни покажеш, за коя ще ни разкажеш днес? Аз бих искала да е една по-универсална. Затова избрах такава, която регулира обмяната на веществата, която е имуномодулатор, т.е. регулира имунната система. Така, и вечният въпрос, аз имам автоимунно заболяване, това е имуностимулатор. Не е стимулатор, е модулатор. Да. Изчиства всички шлаки в организма, което е много важно. Когато се отпушат
порите, когато от ставните междини, от депата на пластини, такава кафява, неработеща, секретираща възпалителни субстанции и масна тъкан, това всичко организма се отърве от него. Съдовете изчезват, атеросклерозните плаки от тая рецепта, стават гъвкави, кръвоснабдяването на органите се увеличава и се нормализира. От шум в ушите, световъртеж, безсъние до лечение в буквалния смисъл на атеросклерозата, предотвратяване на сърдечно-съдови осложнения, нормализиране на кръвното налягане. Най-хубавата си избрала, ми се струва рецепта. Да. Мисля, че наистина си струва човек малко да се потруди. Още повече, че билките, които влизат вътре, всичките ги имаме. Айде, ако искаш, ето ги тук на тази маса, билките, които влизат вътре. След малко ще направим рецептата в кухнята, точно как се прави. Но първо това е съдържанието, разказвай ми. Ами понеже ми резва през камерата не се вижда. Но се усеща да. В Нови Хан за мириса на... Предполагам, тук имаме онзи прекрасен, велик лечебен природен дар, наречен чесън. А ако искаш само да ги изброим, след това за сякаш ще ми кажеш нещо. Съгласен. Имаме лайка, чесън, аз до тук лайка, ще позная, жълтия кантарион също се познава, диви ягодки, дивите ягоди. Листа, това бреза е това. Пъпки от брезата. И? Това е едно много интересно цвете, една билка, която се нарича безсмъртниче. Ето не е, и която има свои собствени, разбира се, лечебни качества. И самото име показва, че е една сериозна част от ефекта на общата рецепта. Безсмъртие ни осигурява. Така. Дишай си, дишай си. Дишам, да, защото е полезно, знаеш. Да. Така. Малко ще ви подумериш на тръцете, както и нашите. Да започнем с чесънчето, не малко количество чесънче. На какво разчитаме в тази рецепта? На всичко, което съдържа има. Чесъна е една цяла аптека. Най-известното вещество е алицин, но съдържа много сяра, съдържа изключително сериозен комплекс от имуномодулатори. Той не е толкова храна за клетката, както сме свикнали да коментираме природните дадености, колкото наистина една противовъзпалителна, противомикробна, действаща върху сърдечно-съдова система, върху кръвното налягане. Знаем, че даже се появиха по едно време перли екстракт от чесън, който хипертониците много му се радваха. Но особено за този сезон, аз изпомням, покойния ми Вуйчо изяваше по една глава чесън и въобще не боледуваше от грипове, настинки. Но е покойния ти Вуйчо все пак. Е, да. Шегувам за Мария. Добре, лайката. Дай да кажем за лайката така сега. Това, че мирише, тия летливи вещества, както полезни. Ги ползваш ти и за инхалации даже стават. Тази прекрасна лайка, която взе да изчезва, ако си забелязала от полянките, едно време, ама ти си доста по-млада, едно време буквално краката ни риеха сред лайка, сега почна да изчезва. Това е едно много интересно и много нежно растение с много широк спектър лечебни въздействия, от които противовъзпалителния е най-популярния. Знаем да правим гаргара и промивки с лайка за всяко едно възпаление на тъканите. Всъщност тя съдържа до 2%. Наглед не е много, но едно много силно етерично масло, чието състав... Да, да, той има син цвят. Да. А лайката погледнем. Да. Маслото, като се извлече етеричното, е синьо и съдържа една основна лечебна съставка, хамазолен, който е обаче до 15% от състава на маслото. И на него се отдава този широк лечебен спектър на лайката. Дали ще е за влагалищни промивки, дали ще се гъргариш, дали ще правиш някакви лаписи с лайка. Да. Изключително полезна. Добре. На мен на времето толкова много лайка ми даваха, че ми опротивя за известен период от време. Но жълтия кантарион ти е много любим. Долното си гърло. Е, да, той, и много ти сме знаеш, че той има едно него, духовно да. Име. Това е билката на Свети Йоан. Да, и казвала, винаги да. Се бере на Енюв ден и ние сме говорили за нея точно се случи така, че беше Енюв ден. Това е стрък, защото цялото растение е полезно. То е, има изключителен гаш. Това е една уникална аптека. Дали ще имаш депресия или пък обратното, ще си много напрегнат след натоварен ден, жълтия кантарион има този модулиращ психически ефект. Той може да те повдигне, ако си в депресивно състояние и даже има и такива хомеопатични лекарства направени, които действат при депресия. Същевременно може да тонизира, същевременно може да успокои. Така че чай преди лягане
от жълтия кантарион успокоява нервната система. Има противовъзпалително, антимикробно. Аз съм чувала за зарастване на ранички на шийката на матката, след като се прави един месец промивка с жълт кантарион. Да, знам го от жената, на която се беше случило това. Очевидно, тибетците са знаели за качеството, да, на билката. Да, абсолютно. Има и, императорските капки, има и кръвосъсирващ ефект. Така че, изключително мощна. Антибактериален, изобщо против всякакъв микробен, противогъбичков и така нататък, противовъзпалителен, съсирващ ефект, ако когато има кървене. Ако искаш да към безсмъртничето, за което нас малко знам, да не кажа, че почти нищо не знам. Безсмъртничето има много интересни съставки. Във всяка една билка ние не можем да споменем целия спектър, защото целта днес не е това. Ние искаме да дадем общия ефект с тибетската рецепта. Така. Безсмъртничето е така малко известно, но всъщност е много популярно. Ти се сещаш колко си го виждала. То има няколко със странни имена, флавоноиди. Знаеш, че това са мощни имуномодулатори и антиоксиданти. Основният ни проблем в крайна сметка на биохимичен ниво днес е, че трупаме излишни свободни радикали и ни трябват мощни антиоксиданти, за да можем да отработим тази излишна каскада, която буквално ни убива, като разгражда колагена на съединителната тъкан, предизвиква мутации, дестабилизация на ДНК и прочи. И тук има кемферол, апигенин. Точно с сложните, Мария, така. Астралагин, хелихризин. И защо всички красиви имена. Хелихризин, хелиос е слънце. И то е много слънчево това растение. Използва се при всичко, което е пясък и камъни. Жлъчен мехур, бъбреци, уринарни смущения. Разбира се, че явно има и други ефекти, за да влезе и в състава на тази универсална рецепта. Но общо взето смущения при уриниране и всякакви проблеми на чернодробно-жлъчната система, специално пясък и камъни на жлъчния мехур, което много хора ги интересува. И при проблеми, възпаления, камъни, пясъци и затруднено уриниране и изобщо нарушена бъбречна функция. Добре. Изключително и полезно. Сега, брезови пъпки, аз тук виждам като че ли листенца, но може би това са намерили много колегите. Много е трудно да намериш брезови пъпки. Така. Общо взето, брезата е едно много символично пролетно растение. Пъпките се събират през април-май. Да. Тя самата, със самото си излъчване и с тия ресички, които висят, с листенцата, с цялото си присъствие, изключително лечебна. Пие се сока, като се пробива дупки. Да. Изобщо тя и за козметични цели се използва. Но брезовите пъпки по-специално имат един много бърз ефект при остри ревматични заболявания, при острите възпалителни процеси, при чернодробни проблеми, при хепатити, след родилна треска. Много интересен, много важен лечебен спектър, защото има неща, които ние не знаем каква билка дадем, както е след родилната треска. Да. При язвени процеси за заздравяване, и жълтия кантарион също има отношение към язва на храносмилателния тракт, но и брезовите пъпки. Язва на стомаха, язва на дъвистопръсника, улцерозен колит. Това е спектъра на това прекрасно растение с всичките тия красиви биофлавоноиди вътре. И гледай тази красива горска ягода. И да. Тук, след която виждам един розмарин май. Да, има, точно. Ами има много витамин С, знаеш, че са около 300 грам процента витамин С, има дебилни вещества, има танини, листата обикновено се използват, изяждаме плода така, а пък листата изсушаваме като билка. Да. Изключително полезно при всякакви сърдечни, храносмилателни и чернодробни проблеми. Горе-долу целият организъм се повлиява благотворно. Освен това е много ароматен чай. Освен това, чай от листа на горски плодове е традиция в холистичната медицина при висока кръвна захар. Така че регулира наистина кръвната захар. Значи казваме, че всичките тези растения, които са удивителни, билките плюс чесън влизат в тази рецепта тибетски капки, с която са се лекували императорите и по-китайските, по-високопоставените. И това е много векове. Това са рецепта, 5000 която години ти сега. Каза, че е малко по-широко профилна, защото има 2500 рецепти на тибетски капки, всяка ориентирана към конкретен проблем. Днес правим тази степ и отиваме в кухнята, защото казахме какво съдържа, но сега ще я направим. Хубавото е, че в аптечната мрежа може да се намери комбинация от тези билки. Влез, ако искаш ти, защото ще ми разказваш. Изключително улесняващо. Комбинация от билките готова за тибетските капки. Има ги оразмерени, да. Ето, това е количеството, което е 120 грама. Изглежда много, но това е много лека смес. Крумче, трябва ми една голяма купа такава да ми дадеш само после за...
защото знам, че ще присещаме. Нещо... Това нещо трябва да намачкаме този чесън. Пресичката ни, да, той е цели 100 грама. Оле-ле. Ако искаш аз да режа... Не, какво да режеш? Това ще го мачкаме до утре по това време. Да, ама аз ще взема това, пък ще го нарежа, за да стане по-лесно. Използвайте пресичка и дървено хаванче. Ние не сме добре оборудвани за чесъна днеска. Да. Може би, защото има чужденци и така не сме искали да намирисва, но ще намирисва. Защото всички трябва да сме здрави. Да, ще има чужденци, Мария. Да. Така е, издавай всичко. Крумче, има ли пасаторче някакво, защото така няма да се получи. Да. Аз съм отвержено режа и се обричам цял ден да мириш. Ами после като прецедим, защото и ще прецеждаме. Добре, нека само да кажем, че комбинацията от лайка, жълт кантарион, брезови пъпки, безсмъртниче и листа от дива ягодка ги има в готовите, точните пропорции, готова комбинация. Водът са точно, така ти беска. Само да го включим, Крумче, някъде, за да... Мария, сега ще видиш как бързо ще се прави. Не е добре да го правим по този начин. По-добре в каванче, дървено. И такава пресичка има за чесън. Но трябва да спазвате дозата, защото всичко е въпрос на доза. Я, дай да видим. Да, защото тук ще стане с цялото количество. Ние с теб сме много добре с техниката, както са забелязали вече зрителите. Колко една, ако си спачка ли, ще купихме само или... Еми само една, но... Там аз никога не е късно, но там... с няколко пък сме се проваляли, нищо не прави. Аз имах основна роля. Колкото по-просто ръби, толкова по-добра съм. И аз съм така. Общоприето е, докторите, да не сме на ти с техниката и аз съм абсолютното златно потвърждение. Да, потвърждение. Толкова? Виж колко добре го смля. Да. В интерес на истината ще стои 10 дена, ще кисне цялата субстанция сега. Отвътре лечебна. Ликовития потенциал ще бъде извлечен. Трябва да се хубаво да го оберем. Ще го оберем хубаво. Казваме, че трябва да го правим в стъклен съд. Да, да, стъклен, нали? Поцеланов, но по никакъв начин. Виж, имаме дървена хубава бъркалка. Няма този път да бъркаме с теб с идеална метални лъжици. Идеал. Ето, може да се ползва и такъв уред се оказва. И към това прекрасно, добре смляно чесенче, цялата билка. Това цялата е билка, готовата комбинация. Да. Добре. Ето, изпразнихме и те скупа. И точната доза на ракия, чиста домашна, или спирт, ако искате, но 60 градусов. Добре, 60 градусов спирт. Или ракия домашна, домашна, защото ракия са по-високо градус. Поне за българина това си е... Домашните. Да, ние си имаме, слава Богу, добра традиция в това отношение. Накисни е хубаво тази билчица. Да, трябва да се накисне, да се разбъркам. Аз ще разбъркам, ако искаш. Нека да не те напръскам с този чесън. Аз съм приготвила едни много хубави стъкленици, давайки си сметка, че зрителите не разполагат точно с такива. Ама зрителите могат да си го сложат друг стъклен. Да, може да се убие наистина с хартия отвънка, защото е добре. Зависи къде ще го сложат. Първоначално сместа няма нужда да бъде в хладилника, но след това вече, когато стане на капки, когато стане само течността, се съхранява в хладилник. Сега като я преместим в един от бурканите, 10 дена ще бъде вътре и, за да не направя, аз после беля, сега ще покажа. Всеки ден се разклаща. Добре, след това ще кажем пак, ще оставим малко да покисне все пак, защото ние ще покажем точно как вече се превръща в капки, преди да са минали тези 10 дни, но сега реклама и след това продължаваме. Удивителна рецепта показваме, Мария, днес за тибетски уникална капки. На 5000 години рецепта. На 5000 години лекували се китайски императори с нея. В рецептата има, само повтарям, защото казахме точно, но едно голямо количество чесън смлян. 100 грама. Имаме лайка, 100 грама имаме лайка, имаме жълт кантарион, имаме безсмъртниче, пъпки от бърза и листа от дива ягода. Като за всичко това пропорцията се продава готова в билковия аптек. Грама има и по аптеките. 120 грама. И сега... Това нещо кисне 10 дена в буркан. Може и да не е чак тъмен, но е добре да е на тъмно и на сухо място, като се разклаща всеки ден. И е в 600 мл
чиста домашна ракия или може 60 градусов спирт, но същото количество. Искаш ли, докато аз го изсипвам, ти пак да припомниш само за какво е рецепта, защото казахме, че в тази книга, открита не отдавна, има 2500 рецепти за тибетски капки. Ние правим една, която е... универсална. Значи тя регулира обмяната на веществата и изчиства шлаките от организма. Кръвоносните съдове, атеросклеротичните плаки изчезват постепенно, кръвоносните съдове стават гъвкави и еластични и кръвоснабдяването в целия организъм се възстановява, лимфодренажа и така нататък. Действа така много добре на цялата сърдечно-съдова система, намалява кръвно налягане, регулира сърдечен ритъм, действа при диабет, действа при бъбречни състояния, които водят до шум в ушите и всякакви проблеми, нестабилна походка, световъртеж. Не мога да видам, колегите ми казват, че сега пускате книгата. И... да, регулира имунната система. Ние малко усимвам, защото никога не можем с теб хубаво да присипваме. С това не може, защото нямаме дървен черпак, за съжаление. Аз ще мине само дървен черпак. Бръкна с метал, ние ще не, малко ще провалим рецепта. Само... няма да проваляме нищо. Добре е да не бъде с метал. Знаете, че всички природни съставки се окисляват веднага в досег с метала. Чакай сега. Добре, ето. Вие ще си го направите по-прецизно. И без да оливете толкова. Да. Казахме 10 дни на тъмно, да се леко се разбърква, не е нужно да е в хладилник. Да, а вече но след това, се... като се прецеди, то не само се прецежда, но като ние сега ще го прецедим, просто за да онагледим. Да си представим, да, за да онагледим, защото има и специална схема, по която се пият капките след това. Схемата е най-важното нещо. Количеството няма да е голямо, но схемата е изключително важна. Но е лесна, важна, слава да. Богу, тя е логична някакси, с увеличаване, намаляване. Ще покажем ще специално, ако искаш само да прецедим, защото след това... Ще е едно, че стояло 10 дни. То, да, приемаме, че е стояло 10 дни, разбърквали сте го всеки ден и сега ще видите какво, как трябва да се прецеди. След това вече е по-специфично. Всичко от буркана да излезе, добре, сега ще защото го ще изтискаме тая биомаса само през тензуха. Ето то... Да, ето тук само малко ми хвани. Веднага... сега ще извадя и другите. Може и да не е наведнъж. Изтискваме. Може би така трябва да не е наведнъж, защото е много... Мария няма важно да стане в тази марличка. Важно е да внимавате. Виж само от колко по време на рекламата 5 минутки и е стояло. Да, вече екстрахирал спирта. Виж цвета какъв е. Всъщност получавате билкова тинктура, която е комбинирана с извлек от чесън, спиртен извлек от чесън. На това му викаме тинктура. Много хубаво да, изтисквате. Абсолютно, разбира се, с чисти ръце, тъкмо като нашите. И стискате, докато престане да пуска. Ако искаш, там може да изсвалиш. Да, или точно ти цялата марля ще изсвалиш. Ами, да имаме още марля, но имаме много дрога. Да. Все още пуска. Ами, айде ще опитаме да. С другата марля. Вземи новата, за да не губим време в това. Uh-huh. И тази... Започваме да ги пием 15 минути преди храна. Чакай, ще видим и схема за това. Само пак да повторим, трябва след това да се държи в хладилник. Айде, мила моя, държи да се в хладилника, докато се изпие. Затова се иска доста време. Все пак имаме 600 мл, а пием капки. Да. При това започваме от една единствена. Постепенно организма да свиква, да се чисти, защото може да му дойде като шок. Хладилника пак ли в тъмно или то самия хладилник е тъмно? Хладилника е тъмно. Не е нужно. Просто да е в стъклен съд. Да не долу в хладилника. В пластмасов съд, защото не, спирта... Не, по никакъв начин. Силен спирт. Нито метал, нито пластмаса. Да. Ето. Добре, остави го, измий се, защото сега ще кажем най-важното нещо. Всъщност схемата, вижте само за малкото време, в което кисна, колко тъмни станаха капките, които изтедихме. Преди трите големи хранения през деня, защото ние трябва да се храним 5 пъти, както се, вече се надявам, пият, че всички знаят. Преди закуската, обяда и вечерята, нагладно, 15 минути преди това. Ето, първия ден... всъщност могат да гледат зрителите. Ако искат, дай да отидем с теб. Вземи свейла да отидем да казваш как трябва да се приема и колко време. Всъщност. Започваме веднага с увеличаване. Капките растат през всеки един следващ ден до петия много ден. Много е специфично това, Мария. Да. Значи сутрин първи ден една капка в малко водичка. След това не в устата, в водичка да. Малко. 15 минути преди хранене. На обяд вече са две капки, вечерта три. На следващия ден продължаваме да увеличаваме. 4, 5, 6.
На третия са 7, 8, 9 вечерта. До петия стигаме до 15 капки вечерта. Виждаш ли как? Всъщност петия ден са най-многото капки. 15 капки вечерта. И след това ми прави впечатление. Почва да намалява, да. И ми да. Стана много интересно. Почваме. След това в обратен ред. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. И така стигаме десетия ден до една капка. След това обаче, изненадата е на 11-я. Качваме на 25 капки три пъти на ден и до края пием това. Без повече да намаляваме. 25 капки вече всеки ден до свършването на количеството. 25 вечер, докато свърши количеството. Това е доста количество, имайки предвид, че по капчици ще пием, така че дълго време ще се пие. Но настъпва едно много сериозно прочистване и оздравяване на целия организъм. Това, което е излишно противоборство в науката в момента, е, че ние в цялото си обучение по медицина, избягваме да учим за това колко е важно общия терен в организма. Цялата система да работи нормално. Защото всяка една клетка представлява цялостна система. Да. И организма е съставен от много иерархично подредени системи. Трябва да има баланс по-отделно във всяка и общо в цялата, но ние нямаме и само биологично тяло, така че ние сме много сложни. И е установено преди 5000 години, че точно по този начин една такава рецепта е в състояние да балансира целия организъм. Най-малкото като изчисти всички шлаки, затова и всякакви усещания за слабост в началото, за леко главоболие, за майване. Като казваш това, да, ще те питам за странични ефекти, но съм чувала и един добър, че малко може и да се отслабне. И малко се отслабва и се разхлабваш обикновено, поне в началото. Това за тия, които имат запек, е супер. Идеално, да. Може да има и често уриниране. Знаем, че бъбреците, леко казвам, може често уриниране, да, излъчват също токсините. Но това нещо е чудесно да се прави поне два пъти в годината. Сега на пролет, за укрепване на имунната система и след и като зимата, евентуално нещо сме... Да, и там ноември някъде е много добре да се направи. От тези, които имат диабет, хипертония или очакват да излязат успешно от онкологично състояние, това може да се прави по-често. Много ми е интересно всичко. Иди си измий хубаво ръцете, да не мириш на чесън, но не си тръгвай, моля те, защото ще те извикаме след малко. Джуджи е подготвила нещо, което е изключителен материал и много вълнуващо, но след малко...